И какво става, хора? Аз съм Слави и добре дошли в днешното видео. Днес, драги дами и господа, ще се върнем малко назад във времето и ще покажем в същото време, че сме най-великия пицар някога. Защото ми се играеше нещо old school. Играеше ми се нещо, което съм играл, когато съм бил в трети клас, което не е много скоро. Днес съм решил да играем Папас Пицерия, пицерията на Папа. Кой е Папа? Нямам представа. Но това, което имам представа е, че вие трябва да харесате това видео още от сега, защото накрая ще ви е харесал. Да се абонирате за канала с камбанката, за да не пропускате останалите видеа, да коментирате какво друго сте видели в канала и да ме следите в Instagram и в TikTok за допълнително от моята висококачествена простия. И да така, а сега да се мятаме и към пиците и да ги мятаме и тях. Ха-ха. Почваме нова игра. Не ни интересуват интрота, минтрота, не ме интересува, най-добрия съм. Поставяме си за цел да изкараме един месец. Като пицар. Така. Тук пици, бейкинг, режем, каса. Айде, клиента, ето го. Добър ден, take order. Какво ще бъде? Така. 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 Да, мой брат. Така. Оп. Марката тука. Марката тука. Оп, make pizza. Цак. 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 В пеща. Така. Да е перфектна тази пица. И... Оп. Как да... Оп, така. Cutting station. Сега. Прецизност. Так. Така. И така. Мале, тая пица е уникална. Човек. Не е доволен от това как е изпечена пицата му. Ей, тъпанар. Ще щупа главата. Оп. Моя брат, здравия, дебелия. Какво искаш? Гладен. Добре, няма проблем, няма проблем. Няма проблем. Make pizza. Айде. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това мисля, че е уникално. Така, да готвим. Да готвим тази пица. Драги дами и господа. Цъкс, срежем и пеперони. Ау, това е криво. Не може да бъде. Кингслей. Добре, направихме общо 5 ле. Колко направихме? Тип студей. 5,76. Изкарахме $5. Добре. Айде. Отваряме. Втори ден. Оп, ето готова тарикат. Пак същия буклук. Няма проблем, мой брат. Няма проблем. Да, купарчо. Айде. Газ. Цак, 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 цак. Пеща. Чайте, следим. Вече трябва да сме много по-внимателни. Трябва да следим всичко. Идват ли още хора, не идват ли? Важно е вече да следим и тези неща. Така, пицата му е готова. И оп. Перфектно. Перфектна. Пак нещо не го кеф. За пичането, ама ще му отворим главата, ми се струва. Бързо, оп. Здрасти, мадам. Рита. Коя е Рита? Ти какво искаш, бе? Добре, нищо. Така. 6 гъбки да има по края. Така, айде в пеща. Тук ще следим, че тази пица бая има време. Бая време има да се прави. Бая време има да се прави тази пица. Оп, тук ще вземем още една поръчка. Така. Добре, само правим проверчица. Така. Пичагата иска 6 маслинки. Така. Маля, съм най-добрия пицар някога. Така, това беше на половин час. Това е на... Така, добре. Окей. Всичко е точно. Сега сме много добре, драги дами и господа. Много сме добри.
Така. Бам, финиш ордер. Това не е неговата. Ау, ужас. Ужас. Какво направих? Шит. Нищо. Ето и първата ни греда, драги дами и господа. Леле. Леле. Това не трябваше така става. Това не трябваше така да става. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Това не трябваше така да става. Това не го премислих, че ще стане така. Нищо. Случва се най-добрите. Каквото е такова. Ето поне Уоли. Уоли ще е доволен. Важното е Уоли да е доволен. Добре. Тук стана малко проблем. Но както и да е. $7 имаме. Така, нова цел ще си поставим. Вместо да изкараме 30 дни, ще трябва да изкараме $100, драги дами и господа. Ето, че Big Pauli е вече наш клиент. Да видим. Той сега днес ще дойде. Виждам го, днес ще дойде. Ето го големия Поли. Поли, какво да бъде, мой брат? Така. Добре. Айде, на големия Поли пицата. Така. 3, 4. Лучец. 2, 3, 4. Печката. Така. Искам малко повече да му запечем. Така че, все пак ще внимаваме. Ето го и следващият ни клиент. Тук да има чушчица. Доста време ще печем, така ще срежем. Добре, мой брат. Няма да се притесняваш. Цак. В пеща. Така, връщаме тази поръчка, защото е опасно иначе. Нови клиенти няма. Добре, ще проверяваме. Така. Направим поне $20. Днес ще направим $20. Ето го и този наш приятел. Кингсли, коман. Добре, правим му бърза пица. Тъй като 4-8. И на пеща. Какво беше то сега? Тази пица не интересува. Тази щяхме да отървем за без малко. Така и така. Върнаваме на Big Pauli. Big Pauli е доволен. Така. Тази вече може да извадим. На Кингсли. Ето приятелю. Ето и Кингсли е доволен. Това ни трябва. Ето днеска направихме пари. Тази сега ще извадим. Имаме нови клиенти. Ще изчакаш малко. И я вадим. Мале, перфектни. Перфектен, феноменален. Бам. Даме на Тим. Добре. Да, 58 не оставят Тим. Това е. Добре, имаме двама. Така, малко гъбки иска дамата. Няма проблем. 6. Така, на пеща. Окей. Така. Не би трябвало да му влядат повече. Да, това са ни последните двама. Днес ще направим пари. Знаем какво правим, така че днес ще направим пари. Това е хубаво. И хоп, вадим. Перфектната пица. Тук трябва да сме 400 тачки. Почти, добре. Добре, днеска направихме пари. Service Quality 95. Мисъл. Днеска сме най-добрите. $13 и общо имаме 26
Добре. Ето и Пени. Нов клиент в Папас пицерия. Пени. Четвърти ден. Окей, ето е Пени. Да видим какво ще иска тя. Пени с малко по-интересна поръчка. Значи по цялата пица трябва да има месо, предполагаме някакво това. Така, 8. Но само в този ъгъл трябва да има две гъбки. И на пеща. Добре. Добре. Така. Фокусираме се пак и върху това, което правим. Така, дай. И... Оп, така. През средата. И два диагонала. Бам. Добре, Пени остава 5 лева. Добре, Пени остави пари. Оп, така, ето го Биг Поли, нашия човек. Големия Поли. Само тук една къса проверка правиме, така. Слагаме на Поли от скъпото, от хубавото. Слагаме му лучец от другата страна. И в пеща. На лолипицата. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Така. Толкова точен, драги дами и господа. Бам. Перфектни, феноменални. Бам. Ето мой човек. Ето господин Уоли. Ето, феноменално. Какво да ви кажа? Я, тук докъде сме? Вау, тая за без малко да я отървем. Така. О, малко криво тук ни нарязахме, но не е проблем. Пак ни дали доста висока оценка на нарязането. Оп, ето го и Купър. Купър с лесната пица. 4 саламчета от сам. Феноменално. На пеща за малко. И сме готови и за днеска. Докато чакаме на Купър пицата да стане готова, отново ще ви напомня да харесате клипа, да се абонирате за канала и да коментирате какво друго искате да видите в канала. И да ме поставите в социалните мрежи, Instagram и TikTok. Пицата на Купър е готова. Режем един път, режем втори път, малко криво. Не е проблем. Бам. Днеска направихме $20 поне. 96% quality. 13,90. $40 в бакшиш имаме общо. Почти на половината от целта сме си. Така, ето че с отварянето идва Пени. Пени вече я знаем пицата. $90-92. Добре. И затваряме днес. С $13 в бакшиши, общо 54,30. Още доста така. Колкото изкарахме, още толкова. Ето и Маги, новата ни клиентка. Така, да видим каква ще бъде нейната пица ден 6. Да видим какво иска Маги. 4 чушки от едната страна, 6 маслини от другата страна. Добре. Така, make pizza. 2, 3, 4. Най-добрият пицар. Но 2, 3, 4, 5, 6. Айде в пеща.
Ето го и нашия човек Лоли с рибата. Лоли от обичайното си взема човека, няма какво го мислиме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 рибки за Лоли и в пеща. Ще станат, ама верно, по едно и също време. Бах ти колко криво я нарязах, наистина. Няма значение. Нищо. Магия е доволна. Дава ни 2,76 бакшиш. Окей. Вадим. Опа, чай, че тук стана малко по-сложничко. Извинявам се, Тим. Така, тая може да извадим. Бам. На Кингсли поръчката. Феноменално. Добре, 2,80 ни даде. Бам. Така. Това е какъв то скор, човек. В смисъл... Така, има време. Можем да изземем поръчката на Рита. Пеща, така. Почти готови сме и тука. Бам. И приключваме деня успешно и феноменално. 6 клиента, от които общо събрахме 16,56 в бакшиш. Остават ни $30, за да постигнем целта си. Тим, палче, какво правим? 2,22. Случва се. Общо сме изкарали днеска $24,60. Остатни $4 и малко. Окей. $4,54. 8 ден сме. Ще успеем ли на 8 ден да победим играта? Тоест да победим играта, да направим $100 бакшиш, каквато е нашата цел. Така, ето го Тейлър с неговата мега добра пица. Бам. Бам, правим пицата на Тейлър. И чакаме следващите си клиенти, драги дами и господа. Ето го и Kingsley Coman. С неговата нормална пеперона пица. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Следиме всичко, защото иначе не мога да направим милионите. Ето го и Тим, последния път го прецакахме. Този път няма да е така. Само съм сигурен, че пицата на Kingsley така ще стане, точно така. Така че първо ще я извадим, преди да започнем да готвим тази на Тим. Ето приятеля, той трябва сега да стане стар къстъмър, нали така? Точно така. $9 бакшиш ми остави газето. Какво? Че се събраха бая. Бая хора се събират, че не трябва да наем някой.
Ще трябва да наемем някого. Бам. Ето и Рита сега ще трябва да стане стар къстъмър, нали така? Точно така. И тя ни остави 9 долара бахшиш. Ако искаш. Биг Поли също е, сега ще ни оставим милиони. Както ви казах. Така, мога да вземем на Пени поръчката. Би трябвало тази пица да е готова в следващия момент. Ето Тим, този път трябва да си доволен, брато. Доволен е, стар къстъмър. 9 долара. Всички днеска ни остават. Човек, ние ще направим само на тази смяна ще направим 100 долара. Ако искаш. Така, започваме да правим пиците. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2. Гърмеш. 2, 3, 4, 5, 6. Пам. Така, тази ще стане по-бърджа във всеки случай. Който една звезда го дели от това да не е стар къстъмър, но не е проблем. Така. Вадиме и тая. Пам. Ето и Пени с 4 звезди ще стане. Екстра. И приключваме за днеска с бакшиш от 43 долара. Общо 139,44. Ние бакшиш. Ами пичове, постигнахме целта си, изкарахме дори повече от 100 долара, която ми беше целта, за 8 дни. Успяхме да направим за 8 дни в играта и показахме, че сме най-добрия пицар. Надявам се това видео ви е харесало, ако е така, не забравяйте да го харесате, да се абонирате с канала с камбанката, за да не пропускате и следващите видеа. Да коментирате какво друго искате да видите в канала и да ме последите в социалните мрежи, Instagram и TikTok за още от моето съдържание. Както винаги, аз бях Слави, до следващия път и чао, чао!